Здравейте, жители и гости на столицата! Знаете ли къде се намира НДК на културата? А Централна гара? А туалетните на Централна гара? Ей, ама всичко знаете, бе, мушмороти! А знаете ли къде се намира градската градина? Не! Гати жителите и гостите на тази столица! Къде се намира градската градина? Градската градина ето се намира, отзад. А там не е ли много селско? Не е селско, много си е хубаво. Знаеш къде се намира градската градина? Не. Под краката ти... Хаско. Ами някъде тук, наоколо. Господине, добър ден, добър ден! Гати жителите и гостите на тази столица! Не е ли много селско там? А не, много е приятно. Става. Става. Важи. Важи, добре. Как казват в Благоевград, важи. О, за късмет! А не ме пипе така. Сърну, саш. Питай ме. Ти си луд, ти си закурил. Ти си луд за връзване! Тебе не ти е мястото в телевизията, излових. Тебе те пера се смята от всекъде. Иличо, къде се намира градската градина? Коя градска градина? Ми някъде нататък, е там. Там не е ли много селско? Да, тук може би. А пазара Кирков накъде е? Там па не е ли много луксозно? Там е супер лукс. Олево, винаги олево. Там не е ли много селско? Значи, докато не стане кмет Селендурски, никой не знае откъде е. Селско е, София е била село. Сега ти ако си от село, не знам, за тебе имам друга информация. Аз в моят компютър... И къде се намира градската градина? Градската градина се намира при гражданите, които обаче от своя страна не знаят къде се асоциират. Те от своя страна са на село, бягат, дауншифтери се наричат. А пък всички останали селени, които искат да дръпнат напред, се намират в градската градина да си покажат новата обувка. Градската градина се намира при селените. Ама всичко знаете, бе, мушмороти! Сигурно си има някаква заигравка тук, просто няма начин. Къде се намира градската градина? В града. Там не е ли много селско? Страшна селение. В градската градина е селско до толкова, доколкото ние не можем да ги научим да пишкат на дърветата. Ако им сложим химически туалетни, те не знаят как да ги отключат и какво правят, крадат ги от магистралите. Не е хубаво това. Зад бивши мълзовей. Да, знам Иван Мъгов. А така, там не е ли много селско? Ето има нещо такова. Вие забивали ли сте гадже в градската? Не. Благодаря. Благодаря. Сумикар съм. А тук какво правите по принцип? Дишам чист въздух, софийски чист въздух, разхождам се, гледам зеленина, дървета и смятам да седна на пейка да изпуша на цигара на спокойствие.